вашите впечатления от петото издание на фестивала Bulgaria Rocks, който организирате? Мога само да кажа една дума – епично. За нас беше просто нещо неописуемо. Страхотно. Страхотно изживяване, страшно много хора, които дойдоха и ни подкрепиха. Много благодаря на всички, които така, това все пак е едно доверие от страна на всички присъстващи. Наистина беше невероятно. Тази година бяхме хиляди, със сигурност. Надскочихме всички мои лични очаквания. Аз съм сигурен, че на всеки един от друг от организаторите очакванията бяха надскочени десетократно. Бариерата, както обичам да се изразявам, беше толкова назад, че последните хора не ги виждах. Даже бях сигурен, че и в будките за бира и за твърд алкохол имаше хора, които дойдоха да гледат. Искам да изкажа една много специална благодарност на хората, които буквално изнесоха всичко, цялата тази лудница на гърба си. Това са нашите приятели от Радио Добруджа. Такъв професионализъм аз съм нямал до сега шансът да изпитам в събитие, което съм организирал. Може би най-гладко протичащото събитие, от което съм бил част. Нищо не се обърка. Колегите от Радио Добруджа бяха абсолютно на ниво от всякъде, толкова бързо и всичко експедитивно. Както и всички наши партньори, които решиха да ни подкрепят, всички търговски обекти, продадоха всичко, което имаха. Всеки беше доволен, но мисля, че най-доволни бяха младите банди, които тази година избрахме, за да подгряват титулярите, любимите титуляри в двата основни дни. Мисля, че те бяха най-доволни и мисля, че на младите таланти трябва да се обърне много голямо внимание, защото мисля, че те са недооценени. И двете банди, които спечелиха подгряването на техните титуляри, бяха страшно добри, страшно талантливи и на много високо ниво. И освен това, че те трябва да се стараят за техния успех, трябва и ние, като публика, да ги подкрепим, да ходим на техните концерти и да купуваме билети за концерти, защото те само нас имат. По ваша преценка, колко публика имаше в трите вечери? Доволни ли сте от посещаемостта? Да, изключително доволни. Може би между 2 и до 4 хиляди човека, които минаха през фестивала. Много сме доволни. За нас това е постижение. Един съвсем обикновена сцена, на която първоначално свираха двама човека. Сега вече станаха 22-ма. Станаха 22-ма, да, да, да. И то некои да е 22-ма, ами събрахте в рамките на два дни Васко Гюров, Светлио Витков, Наско от Петер, Пив, просто... аз не мога да си представя по-високо ниво на подобен фестивал. Имахме страшна подкрепа. Най-големите имена в рок-н-рол музиката бяха при нас. Подаръците, които младите банди получиха, също бяха много добри. Въобще отношението между бандите беше толкова гладко, нямаше никакви ексцесии. Нищо не се обърка, с изключение, че откраднаха едната декоративна китара, която стоеше на будката за снимки. И ако на някой му се е залепила, закрачила, просто като погледне тях, молим да я върне, защото това е част, голяма част от нашия декор, неизменна част от нея. Какво споделиха тези, аз бих ги нарекал велики имена, понесаме с велики имена, Светлио Витков, Васко Гюров, Наско. Очаровани са. Все пак в такова малко място, населено място, толкова много хора, които дойдоха и бяха заедно с тях, бяха публика, бяха част от всичко това, което ние се опитахме, нали, да пресъздадем. Мисля, че са доволни много. Очаровани са. Все пак имаха наистина публика. Истинска публика, истински фенове, хора, които наистина ги обичат. Можеше да се види и по самото представяне на бандите, че когато отиваш на място, което е толкова малко, понякога очакванията са мънички. Но те по техния професионализъм, за техния професионализъм можем да съдим по това, че те дойдоха абсолютно подготвени за голямата публика, която ги посрещна, защото наистина в един момент, като бях в бекстейджа, виждах море от ръце, а за един изпълнител най-важното нещо е публиката да върне енергията, която той им дава. Мисля, че това нещо беше постигнато десетократно на Bulgaria Rocks 23. Абсолютно. Една от големите изненади на фестивала беше едно изпълнение на БТР с втори с гост вокал. Да, като казахте изненада, това беше в пълния смисъл на думата изненада, защото аз не знаех, че те ще ме качат с тях на сцената, но мисля, че приумицата за това беше, че
в 2020 година, когато бяха пандемичните дни, ние с много музиканти, не толкова известни, направихме едно сборно видео, в което пеехме от балконите, както беше модерно тогава. И именно песента на БТР «Няма връщане назад» бяхме избрали тогава, за да изпеем пред всички, защото тя може би така най-добре удари. Може би от тогава спечелихме БТР-ското внимание и затова те решиха да ме изкарат на сцената. За мен беше огромна чест, както написах в един пост след това в социалните мрежи. Хората си мечтаят за милиони различни глупости, но моята мечта винаги е била да пея с БТР на една сцена. Вдигнахте много високо летвата. Ще успеете ли и до година да я задържите на това високо ниво? Добър въпрос. Днес ще имаме оперативка и може би на нея ще се реши бъдещето на фестивала като продължение след тези 5 години труд. Много емоции, много групи, много хора. Трябва все пак да има някаква наша вътрешна такава разборка и ще преценим какво от тук нататък ни очаква. Надявам се, да. Бих казал, че все още ближим рани от фестивала и се възстановяваме, но веднага като имаме информация, Радио Добруджа ще бъдат първите, които ще научат за нашите подробности, а останалите от вас, на които им е интересно какво е било на България в Рокси, какво сте изтървали, намерете ни в социалните мрежи и ви обещавам, че снимките и видеята ще бъдат доста внушаващи и доста внушителни. Така че ви очакваме, може би, на следващото издание. Кой знае? Поне според мен, това, което се случи като възходяща линия в последните години, и след тези имена, които минаха най-вече през изминалия уикенд, за да продължи тази тенденция нагоре, единственият вариант е чуждестранно участие. Ами, кой знае? И ние това ще измислим точно днес в 3 часа. Оперативката ще бъде при закрити врата, така че вие няма да можете да чуете. Но когато стане публично, всички ще разберат какво ще измислим. Това е обект на един допълнителен разговор и по-подробен, така че просто следете.